към средата на шампионата. Отбор, който обаче винаги носи много неизвестности и с това си качество. 19:48 и 20 изиграни към този момент. Днес, 21-я матч от шампионата. Лудогорец вече изиграл цели 40 матча и сега може да стигне до откриващото попадение. То е дело на Сон. 24 минути футбол под Аязмото. Лудогорец стига до гол, който беше силно желан и търсен в рамка. Ето откъде дойде проблема. От едно прогресивно подаване в наказателното поле, което хвана само двама бранители в зелено и бяло в очертанията му. И тук в роля на защитник бе именно Франциско Политино, който не успя да се справи с Рик Джонатан. И в последствие дойдоха още повече проблеми. Иначе пасът към Рик Джонатан Дел на Клод Гонсалвеш бе на пътя на топката футболист на Лудогорец. И сега Атек Петей чисти, за да намери Рик Джонатан. И контратака 2 на 2. Топка към Руан Крус. Пръв до топката Руан Крус преодолява Родриго Ачинели и вкарва топката в мрежата. 2-0 за Лудогорец. Мълни, така да кажем, най-опасен, най-близо разположен до вратата на Лудогорец. Едно подаване, една загубена топка и след това едно подаване от Бернард Тек Петей даде старт на скоростното нападение. Рик Джонатан с нова асистенция, втора за него в матча. Прекрасно движение от Руан Крус. По диагонал, зад гърба на бранителя, така че да получи топката в посов. И точно така. Гол за Лудогорец няма да има. Поне към този момент в тази. Джупат, Енцо Еспиноса. Видя включването на Вини Триболе. Топка зад гърба на защитата. Подаване в наказателното поле. Удар и спасяване на Серджио Пат. Ето я първата добра възможност и добре освоеното нападение. Моцара ли? Уерик Каетано. Бе човека, който завърши тази атака. Триходова комбинация между Енцо Еспиноса, Вини Триболе и Уерик Каетано. Удар от